присъждана Асен Дароков, четвърти клас. Греша, заповядай. Пети клас, трето място за Божедар Янев. Второ място за Светомир Ангелов, пети клас. Светомир. Отсъства Даниела Данаилова, която пети клас получава първо място. Веселина Ангелов, шести клас, второ място. Браво, Веселине! Браво на Веселине! Първо място, шести клас, Димко Йорданов. А сега се представяме. Седми клас, трето място, Мария Станимирова. Тя няма. Андрея Танасов, добре. Второ място, Андрея Танасов, седми клас. И първо място, Инна Ковачук, седми клас. Заданието ми. Народно читалище Съгласие е град Болгарово. Връчва диплом за участие в конкурса Букери на Динко Петков Йорданов. Динко Петков Йорданов. 14 национален конкурс Букери. Ученик от 7-ми клас, който се е доказал, че може да носи с гордост призванието Ботевец. Тази година плакет за постижение в училище, за участие в културни мероприятия и спортни мероприятия получава Златко Гешев, 7-ми клас. За същите заслуги за нашия Ботевец от Народно читалище Христо Ботев, Селска пробуда 1927. Пожелавам ви да сте все така успешни, винаги да ни радвате с успехите си, послушни, ученолюбиви и светъл празник. Е нужна светлина. За да бъдем човеци е нужен разум. За да бъде свободата е нужна саможертвата. Ние учениците от основно училище Христо Ботев нямаме право да забравим великата личност Христо Ботев. Изгаряйки в борбата, жертвайки себе си, той става за нас символ на национална доблест на българската саможертва. Ние сме листа от дървото на живота. Растем и гледаме с ненаситни очи света. Ние сме хора, когато пътуваме през настоящето, помним миналото и мислим за бъдещето. Ние сме наследници на смели и мъдри мъже и жени, които са ни завещали трептящ знамена, заветни песни и думи. Ние сме частица от България, една и единствена като сърцето. България започва от мълчителната ласка, от прага на родния дом. От първия урок по история, от дъгата извила 7 полукръга пред очите ни, от буквите, с които изписваме нейното име. И нека роденият последен помни, България започва със всеки от нас, с нашия живот,
с нашата усмивка. И нека помним, че тук в основно училище Христо Ботев, село Крепост, учат даровити деца, които се трудят и играят, творят и мечтаят, които като цвят украсяват този свят. Thank you.
Oh,
Нито са овечани с подвига на най-достойните слове на родината. Имаме моменти на трагизъм и падение. 6 януари, святата дата в националния исторически календар. В Калофер се ражда великия поет и революционер Христо Ботев. 17 май, свят ден за българите. Христо Ботев стъпва с челята си в народна земя, прегърнал идеята за освобождение на родината. 2 юни, ден на всенародна скръб, навръх Околчица е прострелян великия син на България. Сълзите се стичат по скулите млади, а долу тече Дунав тих, Дунав бял. Отсреща България тлее след клади, брадати мъже, момци, колобради поглеждат нататък с хъшовски жар. Те чакат съвбодносния час да удари, че тихия Дунав не е вече тих. Събличат набързо палтета стари, превръща се 200 добри градинари в юнаци достойни за ботевски стих. А белия Дунав с тях се вълнува, не иска да скита, не мили и не драг. Бунтовно се плиска, шуми и лудова, и гордо радецки по Дунава плува и търси с очи козлодуйския бряг. Скъпи гости, уважаеми родители, учители, приятели, добре дошли на нашия празник, посветен на патрона на училището Христо Ботев. Днес наши гости са госпожа Димитрия Русева, секретар на Народно читалище Селска пробуда 1927, село Крепос. Господин Христо Панев. А сега давам думата на госпожа Тодорова, директор на Основно училище Христо Ботев, за да поднесе празнично слово по повод патрона на празника на училището. Скъпи гости, добре дошли на нашето тържество. Добре дошли на нашите гости, господин Белчев, господин Христо Панев и госпожа Димитрия Русева. И на всички останали гости, честит празник. Уважаеми колеги, скъпи ученици и родители, добре дошли на празника, посветен на нашия патрон Христо Ботев. Днес ние честваме 143 години от създаването на училището в село Крепост. Години, през които българският дух, идентичност и преклонение пред науката и образованието не са угасвали. Години на всеотдайност, нечерпаема енергия и вдъхновение на учителите, за които професията е съдба и мисия в помощ на учениците, искащи да се докоснат до безкрайното поле на знанието. Училището ни работи по европейски и национални програми и проекти. Провеждат се художествени и спортни събития, отразяват се празници и бележити дати. Нашите възпитаници всеки ден придават по нещо ново към наученото. Стават по-знаещи и по-можещи и не забравят да бъдат добри хора. Грамотни, съпричастни, отзивчиви, толерантни. Без тези качества не бихме постигнали резултатите в обучението и възпитанието и на децата. Успехи, с които се гордеем. В нашето училище детските жадни очи, смехът, радостта, мечтите са общочовешки. Днес с гордост отбелязваме, че от класните стаи на Основно училище Христо Ботев са тръгнали много успели с ум и талант, известни творци на българската култура, уважавани и ценени в обществото личности. С почет и с огромна благодарност произнасяме имената на братята художници Панчо и Христо Паневи, които с възрожденско вдъхновение направиха училището ни уникално. Факт, с който се гордеем и талант, пред който се прекланяме. Щастливи сме, че днес училище Христо Ботев е жизнено, красиво, пълно
пълно с емоции и ентусиазъм. В деня на нашия празник отправям най-искрени и сърдечни пожелания към всички учители и служители за здраве, съзидателен творчески труд, за търпеливо ежедневно себеотдаване, за да даряваме с много обич децата. Пожелавам ви да печелите ежедневно обичта и уважението на своите ученици и да се радвате на успехите им. Скъпи ученици, бъдете ученолюбиви, упорити, жизнерадостни, мечтайте смело, успявайте и бъдете наша гордост. Честит празник, бивши и настоящи учители и ученици на Основно училище Христо Ботев, село Крепост. Христо Ботев, поет, публицист, журналист, преводач, литературен критик, революционер и мислител. Христо Ботев, бунтовник, ревностен пазител на националните идеи, защитник на правдата и свободата. Само онзи, който е свободен, само той може да се нарече човек в пълния смисъл на думата. Христо Ботев, той опознава своя народ чрез ръцето си, дава на земята си своето име, определя съдбата, мястото на България в света и историята. Христо Ботев, без него няма стих, няма песен, няма подвиг, няма саможертва. Христо Ботев, без него няма България. Наистина ли си на 28? Наистина ли, младши омагьосан, от своята любов необяснима, гладуваш в онази люта зима и правиш 300 върли порази на българските влашки чурбаджи. Пиеш вино, захвърляш чаши по хилядите патриарти наши, дето само могат да говорят и не могат само да се борят. А ти си млад на 28, но в теб въпроси страши се кръстосват. В теб се ражда, в теб изгражда болка. А ти си нежен и сантиментален, в този век ужасен и брутален. Навярно там в другата планета ти би възпял своята венета. Не би така отчаяно се люшкаш между стиха и сабята хайдушка, защото няма друга причина, освен една с името родина. Кажи ми там, сред поляните, горски листи, наистина ли не се замисли, поне за миг, поне за малко време, че жив е този, който дреме, а ти ще бъдеш мъртъв, безчувстван, и после вълк и самодивски усни. Не, ти си мислил, ето писъмцето, което почва, смила ми венето, което свършва не с вид, не с дума, а с парещата песен на куршума. И тази песен, чувствам, продължава да не окриля или натъжава, макар и страшна, макар и опасна, тя все пак е наистина прекрасна. От смърт родена, тя вече е жива и знам, абсурдно е, но е щастлива, защото няма никаква причина, освен една с името родина. Това е Ботев, един поет, доказал със живота и със своята истинска поезия. Един гений, един недостижим връх, един свободен дух, пред който ние единствено можем да сведем глави. Мнозина са тези, които живеят така, както че ли са безсмъртни. Но малцина са тези, които могат да изковат безсмъртие. И Ботев е един от тях. Скъпи ученици, уважаеми родители и гости, в нашата област има много училища. Всяко едно от тях има свой облик. Основно училище Христо Ботев има своя визия за всички останали. Учениците и учителите в нашето училище умеят да тачат традициите и да създават нови. Това проличава на всички училищни празници. И днес малките рецитатори ще представят рецитал по стихотворението «Обесването на Васил Левски», написан от Христо Ботев в далечната 1875 година. О, майко моя, родино мила, защо те е жално, те е милно плачеш,
гарване и ти птица проклета, на чий гроб там той грозно грачеш. Ох, зная, зная, ти плачеш, майко, за той, че ти си черна рубиня, за той, че твоят глас свещен, майко, е глас без помощ, глас в пустиня. Плачи, там близо край град София, стърчи, аз видях черно бесило, и твой един син Българио виси на него със страшна сила. Гарва над грачи, грозно зловещо, псета и вълци вият в полята, старци се молят, Богу горещо, жените плачат, пищат децата. Зимата пее своята зла песен, вихрове гонят тръни в полето, и студ, и мраз, и плаш без надежда, навяват на теб с кръв в сърцето. А сега ще поканим на сцената нашите малки създания, децата, от първи клас. Те ще изпълнят песента първокласно. Okay.
Давам думата на госпожа Тодорова, за да награди достойно учениците на основно училище Христо Ботев. Село Крепост. Участие в астрономическо състезание, пътуване към космоса, посветено на 60 годишнината на планетариум Димитроград. Моля отбор Отбор Галактика да пристигнат. Давам ви ги всички. Грамота за Сдружение на българските начални учители награждава се Атанас Даринов Атанасов като победител в национално финално състезание. Светан Иванов Иванов, също от Сдружение на българските начални учители, като победител в национално финално състезание. Грамота, трето място на Катерина Асенова от първи клас за участие и достойно представяне конкурса за краснопис. Атанас Атанасов, трети клас, второ място. Конкурс за краснопис. Първо място на Светла Илиева, трети клас, за участие и достойно представяне в конкурса за краснопис. В конкурса Рисунка моето училище, трето място получава Мария Георгиева от подготвителна група. Трето място Красимир Петков, подготвителна група, също за участие и достойно представяне. Няма ли го? Две втори места отново от конкурса Рисунка моето училище за Таня Георгиев, подготвителна група, и Тодор Иванов, подготвителна група. Грамота, първо място на Небаа Тълбенова от подготвителна група, отново конкурс за рисунка. Сашо Димитров, четвърти клас, трето място. Атанас Атанасов, трети клас, второ място. Първо място на Божидар Славчев, първи клас. В конкурса за рисунка моето училище е награден и Ангел Ангелов от 6-ти клас с първо място. Участие и достойно представяне в състезанието Многознайко. Едно чудесно състезание, на което се радвахме всички, най-вече учениците. Трето място се присъжда на Христо Петков от първи клас за достойното му представяне в състезанието.
второ място в състезанието Многознайко Цветан Иванов, първи клас. Браво! Първо място също в състезанието Многознайко за Таня Недялкова, първи клас. Трето място за втори клас в участието в Многознайко получава Мария Кирчева, втори клас. Отново втори клас Йосиф Ангелов, второ място. Gracias.